наръчно за коксов електрод. Ако е силно, ето това е сега на максимална мощност, което е прекалено силно. Сега го намалям на минимум. Ето, почваме от 0. Увеличавам. Намалявам. Пак нулирам. Мога да го направя много нежно и по-грубо. И това е до край. Ако искам, мога да режа ламарината с него. Но аз не искам. Ето, някои казват, че с къс електрод ставало сложно. Не е сложно. Ето, къс електрод. Мога да го правя колкото си искам до утре, цял ден. Както казва Капитан Америка. Мога, ето, това, че е къс електрода, не означава, че не мога да го използвам. Естествено, мога и да пробивам с него, ако искам, но го намаля. Има перфектен регулатор.